Здравейте всички, които ме гледат, аз съм отново Кралчето Би, сега играме Майнкрафт с отново Дейви 70. Кажи здрасти. Ако ми кажеш яко. Да, бе. Виж, тук ще сложи такова, е така. Дейви, опри на стълбището. Пръстотийките. Ако ми дадеш дърво. Ма брат, не имаме Абе, ти прост ли си, бе? Къде е печката? Ето тук в мене, ела ти я дам. А санд? Санди, той в мене. Ето печката, ето тук сега ще поставим до честа. Ето ти го сам да стига да се пече. Тук ще се пече. Тук ще се пече, тук ще се пече. Ходи за дърво, Хубаво, аз имах моята печка, мечка. Аре, сега ще се смениме. Ти ще копираш там от първи етаж, аз ще ходя до мината, чули? Виху, кот тако. Ще ти взема дъма кирката. Абе, брат, не знаеш хубаво, аз ще в мината, ти ходиш с дърваре, моля. Не. Аз ще в мината, знаеш. Аре, плиз, дай да видя какво се правя поне. Къде какво се прави? Лагна. Ако си в мията, приеми. Мина, влизам в мина. Добре, дай. Тъпа, приеми. И той това е една мина. Тук нямаш ли торчове? Аз съм на ярко и виждам без проблем. И аз горе-долу на клипа. Кой знае какво става? Хубаво, на мене въглища не ми трябва. Обаче мен ми трябва. Аз ще имам бая въглища. Стефчен, Дейви, навали с телевизора. Стефчо, виж си телевизора, брат. Ако него няма ли, Стефчо? Дейви вика, па него няма ли. Защото на клипа ще има... Защото на клипа много гадно се... Добре. Абе, брат, как се прави ферментирало коня паяк? Абе, как се правиш и тая простотийката, дето за отвари? С такова. Огнени пръчки, мислим, че беше. Огнени пръчки, които не знам как ще правят. Да. Не, те такова, паяка влез. Дейви! Здрасти. Ще време с един ученик на брат ми. Той по телефона ли се говори? Добре, връщаме се след малко. Поне според. Абе, така, хора, отново сме тук, отново искам да се нанасям, бе, Даш. Отново сме тук. Не, пак ли? Сега. Да, добре, отново сме тук. Що, Дирок? Стефчо, задръл. Какво става? Нищо. Окей. Слушалки на редности ми се подават. И здравейте, отново сме тук. Да, аз вече почнах. Девид, Аз ще трябва да ставам от компа вече. Така. Дами, пода, дечици и сестрички, сега ще довършваме етажа, защото искам да се нанасям вече. Да, ти ще се нанесеш, но... Ето страна си е... Аз ще спирам клипа, т.е. епизода, защото имам неща, които трябва да свърша. Това беше всичко от нас за тези 5 епизода, които са като един голям епизод, се тая. Да, забравяйте да се абонирате за YouTube канала ми KOOROMAN, който ще го има в описанието. И да, не забравяйте да се абонирате и за мен. Това беше всичко от нас и до скоро. Ела да завършим. Аде. Така, и до скоро.